Привет! Отново в приказен април и за днес съм избрала да прочета нещо много нестандартно. Това е част от приказка от два свята на Никола Райков. Никола Райков пише едни много интересни книги. Те не се четат като нормалните книги. Това са книги-игри. И в тях се случват някакви много интересни неща. Има карта, има специално с тази книга. Има едни карти, които играчът получава, печели някакви вълшебни предмети. Избрала съм да ви прочета една част, която на нас ни е много любима. Ние никога не сме завършвали тази игра, но някой ден може пък и да я завършим. Но ако ви хареса, вие можете да изиграете тази игра и у дома. Слушайте. Пробягах бързо. Наоколо по пода почти не растяха косми, а на много места изобщо го нямаше. Бяха голи като новороден хунтулул. Приближих тайнствената дупка отдалеч, като забелязах, че е пълна със сенки, а в нея се боричкаха тъмни твари. Сърчицето ми затупка, бяха десетки. Спрях на 100 лапички разстояние от дупката и реших да не се приближавам повече. Вуаля! Извика някакво същество, изскочи от дупката, изплашвайки ме до смърт. Беше едро колкото хунтулул и почти цялото му тяло беше покрито с бодли. То направи учтив поклон. На вашите услуги, мусю дю таралуилеж, каза бодливецът. Аз не знаех какво да му кажа и също леко се поклоних. Бодливецът се поклони още по-ниско. И аз се поклоних още по-ниско. Съществото изчака малко, завъртя лапичка няколко пъти и се поклони додолу. И аз направих същото. Извинете, вашето име и титла не разбрах, попита бодливецът. Не знаех какво да отговоря. Какво ли трябваше да кажа? Аха, обади се съществото. Разбирам. Дали сте обед да запазите рицарското си име в тайна, нали? Отказали сте се от титлите си дори. Нямах представа за какво говори, но не исках да се изложа и кимнах знак на съгласие. Разбирам. Сигурно, за да спечелите дамата на сърцето си. Cherchez la femme, така да се каже. Вижте, аз сигурно не знам, започнах внимателно. Разбирам, прекъсна ме бодливеца. Не можете да говорите за това. Ще ви споделя една малка тайна и аз не мога да говоря за това. Но и аз шершвам моята фам, търся своята дама, своята женска, мадмуазел дю таралуилеж, така да се каже. Той впери очички в отгризания кръг високо горе и извика: О, мон амур! Само теб обичам, знай! След което падна в дупката и след малко отново изскочи оттам. Да тръгнем заедно в боя, тайни мой побратиме, каза съществото. Имате ли меч? Какъв бой? Срещу какво? Попитах аз. Как срещу какво? Очуди се бодливеца. Срещу тъмните твари, срещу създанията на мрака, които са победили човеците. Съществото скочи и зае бойна стойка. Ха! Извика той и отскубна един от чиповете на гърба си. Ето го моя меч! Напред! Заразмаха своя будил, след което се впусна във въображаем двубой с невидим противник и запускача напред-назад. Клякаше, прибягваше, будеше въздуха. Мус и туш! Извика накрая победоносно. И така, къде е твоя меч? Твоя мус? Разгледай картите, които си спечелил. Ако имаш картичка мечът с 1000 острията, може да го покажеш на бодливеца и преминаваш в друг епизод. Ако нямаш картичка, можеш да си признаеш, че нямаш меч и продължаваш в друг епизод. Или да се върнеш на картата, тогава изтриваш числото, на което си в момента и записваш друго число. И така се чете тази книга. Тоест, според това какво се случва, според това какво се изберем, продължаваме напред. Мусю дю таралуилеж е много така чаровен и затова много ни харесва и затова избрах точно тази глава. Надявам се вие да ми споделите в коментар дали харесвате книгите на Никола Райков
и да се похвалите коя играете у дома. Нови срещи!